Здравей, Макс! Готов ли си за новата история? Хайде да започваме. Виждам, че си много развълнуван. Днес ще говорим за твоето приключение в гората. В един слънчев ден, кучето Макс се събуди рано и разбра, че е идеалният момент за малко приключение. Хвърли поглед към стопанина си, махна весело с опашка и с едно леко джаф вече тичаше към гората. Птиците пееха, слънцето грееше, а Макс подскачаше щастливо сред листата. Внезапно чу странен шум зад храстите. Приближи се и какво да види. Малко таралежче, объркало се в тревата. Макс леко помаха с опашка, подуши таралежчето и го изгледа с топли очи. Таралежчето тихо изръмжа. Загубих се. Не знам как да се прибера. Не се тревожи, приятелю, каза Макс. Ще те отведа от дома. И така, двете нови приятелчета поеха по пътеката. Макс пазеше таралежчето, спираше, когато то се умореше и лаеше весело, когато се приближаваха до познато място. Накрая стигнаха до една хралупа под стар дъб. Таралежчето подскочи от радост и пригърна Макс с бодливите си лапички. Благодаря ти, Макс, каза то. Ти си истински герой. Макс се усмихна по кучешки, завъртя опашка и побягна обратно към дома, където го чакаше мекото леглце и една голяма и вкусна пържола. Ако тази история ти е харесала, абонирай се за канала ни. Хубав ден!